Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се сега на една много интересна тема, която повдига и развива Николай Гъбов, благодаря му и за добрите думи, която е свързана с това, ще се промени ли в крайна сметка Формула 1 в обозримо бъдеще? Защото в последните години наблюдаваме изключително много промени в правилата, в техниката, в точковите системи, в гумите, в гладките гуми, гумите с канали и така нататък и така нататък, но все сме свидетели на доминация на един или на друг отбор. Доминациите просто се сменят една с друга. Въпросът е защо се случва така и до кога ще се случва така. Значи, наистина, мисля, че сме говорили друг път в отговори на ваши въпроси и голямата надежда е, че статуквото в Формула 1 ще започне да се променя може би постепенно, не веднага, не за година-две, с въвеждането на новата организация на спорта, с новия конкорд, с разпределението на приходите по различен начин, с въвеждането на бюджетните ограничения, с ограниченията за изследвания на топ отборите и даване на по-големи възможности на по-малките отбори. Надеждата е, че действително състезанията ще станат по-непредвидими, че повече отбори ще могат да участват в битката за победата. Има много различни тенденции, които също подсказват това, че силите трябва да бъдат изравнявани с стабилизирането на правилата. Т.е. ако приемам, че от 2022 година правилата се променят, след това да не се пипат, за да наблюдаваме онази картина, която винаги се вижда тогава, когато правилата са постоянни. Постепенно разликите между отборите се намаляват. И естествено при така вече отделянето от спорта на абсолютно доминиращия в момента Льюис Хамилтън вече като пилот, като човек, който дърпа цели отбор на Мерцедес за себе си, силите отново да се изравнят и да се наблюдава картина по-скоро сходна до онази, която имаше след доминацията на Шумахер и Ферари, когато нали, имаше битка в няколко различни години между повече от един пилот, между примерно 2005 и 2010, дори 2012 бих казал, защото титлите на Red Bull не дойдоха така по начина, по който това сега се случва с Мерцедес, някой от тях. 2010, например, всичко беше на няколко обиколки. Та, мисля си, че ще станем свидетели отново на по-изравнени сили в шампионата. Това е целта. Това е желанието на Рос Браун и на целия екип, с който той работи. Не говоря за Liberty, за търговски интерес, който те имат, за това, че се търси отново връщане на публиката пред телевизорите или в вече новите формати на комуникация с зрителите, на увеличаване на тази аудитория, и то с пъти, изобщо на модернизирането на Формула 1. За сега стъпките са ясни, и надеждата е, че те ще доведат до една нова промяна. Дали ще се случи, предстои да видим, да сме живи и здрави, разбира се, да наблюдаваме всички тези процеси, но смята се, че това са стъпки, които трябва да доведат до един по-интересен шампионат във Формула 1, от гледна точка на изравняване на силите. Не, че всичко, което се прави, всъщност води до това, защото някои от мерките, които и сега напоследък бяха взети, примерно квалификационния режим, който да бъде един и същи за състезанието и тези неща, всъщност се видя, че резултат от тях не е позитивен в тази посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.